Къде изчезна Елена? Обади ми се. Бони? Самата тя. Ти успя. Не разбирам. Била си в дома ми в затворнически свят от 1903. Виж това. Не знаех, че още работи, когато се измъкнах. Браво. Снимала си стени. Почакай малко. Коя си ти? Ти коя си? Какво е това? Спри тук. Боже мой. Какво? Това е майка ми.